И да започваме. Forest Hill and Trace, Lane Trace. А това така се казва плейлистата. Тя включва само две състезания, това миналото и това. И мисля, че е супер готино, особено това състезание, дето игра го сега. Но на кой ще играя сега? Ще игра на GTA, виждаш ли? 169 победи имам вече. Между другото, знаеш колко цента имах в това? Мале, направил съм го такова. Мале, колко съм зле. Еми хора, ще играме много контакт, за жалост. Фак! Так, но няма да ни пречат, но... Защо, бе? Сега трябва да бъда много внимателен. Това е с 68 чекпоинта отново. Сега. Аз какво написах? Мале, човек, колата отскача като... Това е много контакт. Не знам, не съм го видял просто. Еми аз какво да направя, бърках. Ама до някъде е по-добре, защото тук, знаеш какво ще става, просто погледни къде сме. А в началото как започнахме, мале. Аз не знам колко ти е назад, защото на тебе по принцип ти е малко по-назад обикновеното. Пускам така. Да, Даниел има Фейсбук. Не го спами. Оставаш и да няма. Да. Защото познавам хора, които нямат Фейсбук. И аз познавам хора. Те са ми бати странните хора. Точно. Ле, тука стана... Манджа с мелодия. Уоу! Това пич ми гъмна... пред лицето. Ох, хапи. Само аз ли съм... Не, защо го казах? А, така. Аз горе-долу нормално... Това просто че ще я направя... Каква? Вместо да така... Вместо да тайм-аут на някой, това реши, че ще бъгне. И щях да такова, да бан на някой. А, да, аз това го направих веднъж, исках да бан на някой. И вместо да го бана, аз го моднах и викам, what the fuck, какво направих? Добре, че нямам разрешение да извърша това действие. Е, сериозно ли кола? Аре да е, точно тук ли ще бъгнеш? Омага, бе. Добре, браво, че той е... А, то пък е било надясно. Не, Даниела, нямах канал в клубата. Уоу! Къде отиваме? Да фак? Не! Обърни! Какво правиш? Човек, аз... Въргалям се като дебил. Оф. Е, оттам ли трябва да минам? Сега пита дали ще го таковаш. Какво? Хазарта пита дали ще гладнеш във Фейсбук. Аз никой не адвам във Фейсбук. А във Фейсбук? Не, и там. Sure. Пичове, аз съм първи, съжалявам. Не, защо? Аз съм първи, винаги моята класа обръща. Дай му. О, бъга, както бях първи, станах трети. Еба ти. Абе, хора, има правила. Значи искам да сложиш другия път. Един голям, голям бек, тъй така. Стрима не ми е забавно развиващи. Тайм-аутваш ги, ако не разберат, след петия път ще ги банвам. Накрая. Ако трябва да си записвам на лище, кой човек колко пъти е писал на латиница. Само събовете ми имат Фейсбука, така че... Оу, фак, какво направих? Аз знам кога ще играя в Overwatch, няма какво да го питам. Останали сме 4 мач... Опа! Това е много лошо, защото те двамата като финишират, мали, и трябва побързам. Мале, аз не съм минал и половината, май. Jesus. Ох, ти ще завършиш... DNF, може би. Ех, хазарте, тази информация е лична, бе. Защо правиш така? Кое е това, бе? Хазар. Ма кое е лично? Е, виж си чата. Това идеята е да го видиш, ако ти кажа, няма да го разбереш. Няма да е интересно да ти кажа. О, защо? Кое е направил това състезание толкова? Видя ли си? Да, видях, чакай. Чакай, че не е много хубаво да гледам постоянно. Абе, само аз имам... Трябва ти 20 лева до Фейсбука на вас, когато...
Ама неговия Фейсбук повече от хора го имат, пък и да... Аз имам 1000 последователа. Ама и да не имате фейсбуците, какво толкова? Добре, дай му 20 лена, момчето. Не, хазарта му не става да се добиш пари, смисъл. И да ни имате Фейсбук, какво? Може, пак може да ни го... Не, ама аз ти давам Фейсбука на всеки! Знаете, че на всеки съм дал Фейсбука, ама само да... Няма сцени да го има, нали, да си плати и да го разбере, ако не го приемам, какво е файда. Аз няма да го приема, аз съм дал само да ме последват. Така че... Оу, оу, оу. И във фаска го имам постнат и навсякъде по принцип си го казвам. Ей, то името всеки ми го знае в описанието на канала, го има и просто трябва да напишете тъпото име и готово. И ви излизам. О, боже, нагоре ли? Мале. А, имам шанс да бъда на втора позиция. Което ще ми донесе, мисля, че победата на плейлистата. Така. Леле, тия изненадолното колко ги мразя, защото като се засиля и като се прасна някъде, пак хубаво, че не с мотори, ако помниш онова с моторите с Крис. Мале, това беше ебати епичното. Даваха ми щепа за него с Скай. Газарта, лесни пари можеш и да правиш. Не! Вече 5 минути го мъчиме. Състезанието. Много трудно. Не е трудно, то просто е... Къде си чекпоинт? Точно на тебе ще пада, нали? Да, оу. Точно на задницата. Jesus. Оф. Това ми се огана като салам. Пак ли трябва през ръката, брат? Ще да покриме за старото крило, но старото крило няма място. Няма как да покрием. Не, обърни! Друго. Добре, направих най-епичното преминаване през реката. И накрая двигател ми угасна. Фак! Как ще ми угасне двигателът, бе? Да, бе, хазарта знаем. Бах, ти пичо. Ох, какво стана? Айде, да че ме... Май, ще ме настигнат! А, ще ти факам и... Тръгни, тъма кола! Оооо, нас няма ли да им покажеш в Гърция, бе? О, вече не мога да забравя за първата позиция изобщо на това състезание. Нееееее, плюс! Оооо, лава вайпара. Задара. Отново ли? Чуваш ми от тук? Беше май. В началото. Малко игнор съм му набила, ама да няма да се свърши. Дай. Ех, хазарт е. Не, как ще... Добре, какви са тия камъни тука, бе, човек? Е, такива... Камъни. Ама... Зави, бе, мале, колко си... Да ти се не види! Колата просто иска да се изкъпе, ще те изкъпа просто... А, после. Той 60 вилера хайп, днес какво става, бе, да няма... Някакъв празник на толкова много хора. What the f***? Малко ще давам на дебелия. Дай на дебелия, хазарт. Дай на дебелия. Дай на тоя камък, моля ти се, не мога да го прескоча. Дай му една бор машина. Няма да викам като преш ли дай на дебелия, че стрима не е мой. Иначе мой ще аз си викам. Аре бе. Ама, мръдни бе! Как ще ми се заглави? Човек! Взех чекпоинта с бебешко, когато е на някакво. Аз ще си такова хобоците, ама... Какво ще ми търси? Спайдермен стайл! Уу! Лоу райд по скала. Ама не си давам фейсбука. Фейсбука ми го имат само събовете. Не, че по принцип те, ако им нямат... Фейсбука, техни приятели не могат да ти видят Фейсбука. Приемам само събопитайте. Да се уточня още? Не. Айде! Свърши мъка такава!
светлината в тунела. Само дето е жълта. Finish line, bitches! Да, може...